Back in the game. Не бе. Подготвяме огънчето. Телешки кюфтенца. Конски кюфтенца. Звън. Обичаме да гледаме нещата от високо. Брато, що си оставил тук чехала? Дай един туториал на хората напред. Така, ето туториал как да палиш огън, когато нямаш много принадлежности. Имаш запалка, това е най-важно. Имаш запалка. Построим една палатка. Днеска няма да спим тук. Не. Днеска ще ядеме. Обаче ще си хапнем за сметка на гладуването предния път. Много важно нещо искам да кажа в този влог, между другото, защото това явно ще се качва и ще е цял влог. Предния път аз не успях да издържа 72 часа, но Калин и Веско успяха, но те пък са го правили преди това, така че следващия път, когато гладуваме, трябва задължително да издържа една 7-2 чиста. Успяхме, беше голям зор. Чак голям зор, не. 10 минути се мъчихме. Его огъня. Ега скарачката. Его Калинския. Има и мене. И Варна. Гората. Красота. Чуй фейса, крив е фейса. В стаята, където влизаш има лейса. Това е лабиринт, викат му мейза. От кулките няма да спаси лейза. Лучец. Какво мислиш? Ще ги съберем? Напишете долу в коментарите. Какво мислите? Ще успеем ли на тази скара да съберем тези кюфтета? Изкажете своето мнение в коментарите. Кажете ми, има ли сте такива случки? Лучец, кюфтенца, смазнати ръце, без приводи. Ей, това е сандвич. Ей, това е. Какво каза? Няма, не знам стане ги. Ей, Денка, върнал човек. Какво е така? Найс. Колко човека сме утре? Последно? 5. О, я виж тук. Може да. Оп, Денка. Как сме с камерите? DJI ти има. Не мога да пършим с нос. Няма го дай. Какво да прещам? Ай, превърши. При. Ще решаваш? Не бе, аз да не ви загубиш това. Кое е? Дървото ли бе? Да. Дървото... Има тук много дървета, ако се огледаш. Опа! Кога е следващия клип, Ламба? Следващия клип е след малко. Ето го. Кой е следващия клип? Май аз малко въздух. О! Кои са тези кожуси в джоба ти, бе? Кожусите. Ламбата само като човек кеш, направо иска да ми прави леш. Standard procedure, правим грабеж. Стендъп комедия да се изправи срещу мен, моя детски герой, днески това беше Супермен. Имам яка преса, защото нямам чубански ген. Само когато умреш се броя за победен. Моята цигла!
Давай, какво ще? Айде за рамовата. Дай, Берня, дай, 5 минути, дай. Много добър човек. Дай върнал. И мени отдолу, ако ти пуснат веднага кръща. Течна. Бам! Бам! Отдолу. Браво.